Така, здравейте, сега се сетих една хубава историйка да ви разкажа, която може да използвате летно време на морето и да си правите базик, защото човек като е където иде, трябва да си прави майтапчета и да му е приятно. Така, сега това става някъде на 22-3 години там бях. Там може и по-малко, ама там няма годините, няма значение. И отивам на Ахтопол, тогава бам речето, бум, айде там. И гледам, имаше той Иво Хазарта беше и други там компании и това онова. И бехме колко 6-7 шашави такива. И вечерта дискотеки, мани го това не е интересно. И отиваме на плажа. И сега, както вече си ме знаете, ще ротия до шия. Без се не държи. С нас имаше едно-две момчета, където, нали, във всяка една компания знаете, че трябва да си има и такива отдушници, където да си прави човек кирията, майтапчетата. Чай, че докато го разказвам и започвам да си го представя и да се смея пак на себе си. Така, седнали сме си, кой с бирички, мирички там, защото винаги като сядаме на плажа, човек трябва да гледа дали има от някъде гориво, тунджаки, да има бира. И така седнахме така до едно капанче, опънахме хабли, кой без хабли, кой с хабли и гледаме майтапи, гледаме си щуроти, забавляваме се, хилиме се. От вчерашни още ни държи от дискотеката. И какво ми дойде на къла. Сега, едно от приятелчетата, той момиченце май не беше виждал до тогава, нали? Има ги такива, не е смотани, просто малко по-бавно. И застанали сме така и аз му разправя, да знаеш, той Тони, Тонката. Викам, Тонка, сега дойде момента да видиш женско, да усетиш благодата на живота, да станеш мъж. И той, айде бе, викам, да, сега, ама ще ме слушаш внимателно. Влизаш във водата и аз съм на брега, влизаш, ама той вика, аз не мога да плувам много. Абе, влизаш до малко над кръста или там до раменете. И той само седи явно, че, защото аз почнах да се хилят, другите почнах да се хилят, викам си на къла як по-кротко. И влиза момчето, влиза в водата, викам още малко, влизни, още малко и стигна до раменете. И викам, сега, слушаш ли ме? Слушам те, бата. Потапя се целия да си под водата. И виждаш ли ги, викам, те момичетата до нас, тук, от всекъде. Виждам ги. И като излизаш, дигаш ръцете нагоре и викаш със все сила. Аз! И... А ти какво ще кажеш? Кой е най-големия пич тук на плажа и най-готиния юнак? Добре? Стороно. Потапя се. И аз колко душа. И казваме, кой е най-големия педерас тук на плажа, бе, да еба неговата семка, да еба. И оня като изпери ръце и като излиза от водата, като рипа и вече като знае, че всичките ще го гледат. Нормално. И така и стана. Всичките го гледат, забавляват, целият плаж не го гледа. И само седи вече, вика, се обръща и вика, то ненормални, откъде вика ти дойдете това нещо, вика в главата да го направиш. Момчето само вика, вика, виж как ме гледате, Ицо там, пак гледате, вика, защото си най-големия педал. И духа съм момчето, викам, Ицо, стига бе, майма му стара. Той преба малко работата, не ли, майтап. И близо 1-2 дена ми се сърди са. Ама то във вид на купона майтапа са винаги някой го отнася. Използвайте го, но внимавайте да не ви се сърди човека, като му го направите. Подбирайте майтапите и хората. Всичко най-най до другия път.